Трудно е, но мисля, че Левски контролираше през цялото време играта и само положенията, които не вкарахме, така не затрудни до края да гледаме под по-голямо напрежение. Отстрани, като зрител, хареса ли ти как играе отборът? Левски за първите 20 минути създаде 3-4 положения и ако се беше вкарал положенията, можеше да гледаме спокойно матча, но все пак футбол за това е интересно. Има и такива матча. Важното е, че победихме. Като камерите е да пушиш, има ли някаква забрана и ще отречеш? Не, първо това е личен въпрос, второ това вас не ви засяга. Шеф, казвам. Извинявай. Имате ли във вътрешния правилник забрана футболистите да пушат? Или как го приема? Имаме по принцип да. Да? Да. Имате забрана? Да. И какво следва там? Ими... Последва, всеки ако да си пъне. Ако пушиш, да виси къде? В ложите журналистически. Еми, аз трябва да видя какво точно е и тогава ще коментирам. Ай. Получи се един добър матч. Желаяхме от самото начало да отбележиме гол и за наша радост и късмет точно в първата минута отбелязахме един гол. Но след това не знаем защо почнахме да се лутаме под арена и някъде до към 30-та минута не можахме да направим това, което не искахме като запланувана игра. Но второто по време излезахме с всички сили, излязахме и видяхте, че отбора на Локомотив беше притиснат в тяхната половина, дори в тяхната палантерия. И само мал шанса не ни позволи да водиме с 2 или 3 или 4 гола. Господин Велев, какво е състоянието на Жуазиньо? Видяхте, че направихте принудителна смяна, но да разбрах проблема в коляното. Да, ударане в коляното. Утре ще му направят необходимото докторите да го прегледат. Ще прецениме какво ще се прави след това. Радостното е, че има 15 или колко дена са до следващия матч, който е в Черно море. Надявам се той да се оправи. Тоест не става въпрос за някаква по-тежка контузия, каквито сме виждали с колената на футболиста? За сега не може да прецениме. Знаете, че мястото още е топло. Трябва да слага лед тази вечер и утре ще преценят, ще направят необходимото да го прегледат както трябва и да видят какво е състоянието му точно. Канал 3. Господин Галев, смятате ли, че тонуса на играта спадна след смяната на Жуазиньо и може един играч да дава такава разлика? Да, аз казах, че до края на полувремето, след като беше сменен и Жуазиньо, загубихме така остротата в лявата част, специално в лявата зона на игрището. Не можахме да разгърнем нашите атаки, но, пак казвам, второто полувреме излязахме и искахме да отбележим още един или два гола. Следващия въпрос. Канал 3. Господин Велев, има ли някакво правило в отбора на Левски играчите да не пушат? Не. Те са професионалистите, знаят какво правят. Защо не питате това? Защото в ефира на ТВ2, които предават пряко матча, даваха Георги Иванов да пуши по време на матча. Не, стига. Сериозно? Ми като го видя, ако го видя, ще му направя забележка все пак. Това е професионалист. Причувам следващия въпрос, нова телевизия. Господин Велев, при все, че Левски владееше играта, липсваха головните положения. Трети пореден домакински мач на Герена. Трудно вървят нещата, защото... Трудно се играе срещу 10 човека, които са в тяхната половина. Видяхте, че отбора на Локомотив непрекъснато изритваше топката от тяхната защита към нашата защита. Естествено, че те не искаха да паднат с много голове. Второто по време просто не видях нашия вратар дали пипна топката един или два пъти. Там беше максимума. Но пак казвам, всичко е до майсторство и до можене да вкарваш голове. Това е проблема. Новата телевизия. Предстоят с Черно море, Локо София, Витовче, мислите ли, че след тях ще стане ясно да Левски колко влизат? Мисля, че до последния матч за първенството ще има доста оспорване двобой. Гледаме естествено за всеки матч по-отделно.
Следващия матч ни е гостуване на Черно море. Отиваме там естествено за победа. То е ясно. Съжалявате ли, че не бяха наказани Сушанов домакинство? Не, не искам да коментирам. Това са решения на съдийските комисии. Просто даже не знам за какво става въпрос. Еми, радостно, че победихме. Не мисля, че изиграхме най-силния си матч, но пак пропуснахме някои удобни положения да решим матч по-рано, но най-накрая... Не, смисъл да не трепераме до края, защото накрая виждате, че имаха изсипвания на топката. Не дай си Боже, може да стане всичко. Може да успокоим матча много по-рано, но това е радостно, че победихме. Тето Георгиев към края на матча. Не, нищо. Да, нищо. Ваши си неща? Да. Да. Не, просто му казах, че свири фал, аз бех сам стоп, като ми свири фал. За опасна игра, не знам на кой. Това е. Еми да, за това е фал. Не. Имат право всички да имат по-големи изисквания към нашия отбор, защото все пак трябва да станем шампиони и нищо друго не ни устроява нас. Като бивши играч на Ботев, имаш ли някаква по-особена тръпка срещу Локомотив в твоя страна? Да, имаш някакво посъл. Много иска да им вкарам, но не можах, подавах Ницо. Същата работа. Важното, че победихме. Жоро, защо въпреки ранния гол не можа Левски така да разгърне играта си и дори до последно имаше шанс да ви изравнат при някакво меле, не дай си? Защото не съумяхме вкараме втори гол, аз казах при малко на твоя колега, ама теб ти нямаше. Добре, защо не ги вкарвате голите? Все пак на Герена Левски не се... Трето поредно домакинство трудно вървят. Можаха 10 мача с по едно. Вранче ще играем тактически правилно и това е.